Мои стихове в отговор. Над нея спрял прекрасен лъч, но явно целия в главата на простоватата жената. Пак Бог зове и няма срама, но с нея пак ще се захвана с простотията и нечовешка. Явно е на Господ грешка. Заключвало се всичко в дом. Къде е този нейн дом? На Радев дронът още бълнува и мен определено ми сънува. Стихоплества и не спира да си ежи на секира. Тя е имала сълзи, не го вярвам. Събитията ни притискала, но да е първа искала. Мълчала си. Каква лъжа на симеоновската жаба, която само крака квака и със секирата яде се вряка. Но кой я чува, ми кажете? Всемирната врата и затворете. За любов не спорила, нима. Интрига брида не една. Вселената се разтоварвала и с две ръце се барвала. Пак кармата е Господ търси. Поредна глупост ще изтърси. Няма да я си оставя. В тинята е да се даря. Туркинята да млъкне. И раните свои да ближе. Както и да ми съди, Господ право ще отсъди. Той не търпи чужда измет, България да се разпорежда, да плете интриги с чужда прежда. Разпознаване. Спряла се на дявола в очите, поискал да я съкрати той дните, а тя поддала се. Потънала в грех и всичко сторила от злоба, страх. Но бърка дявола с Бога и знаци Божии ни признава, крещи за обичай, мрак в душата й и до забрава упоена вие пак и пак. Кивоти търси в чужди дом, лъжи най-безцеремонно. Привижда и се нечи дрон, цапа всичко чисто,